Так. Я да им всяко става. Так. Айде, мръвка. Чудна работа. Ще така правиш. Трак, намазваш талата първо. Домино нарежеш, кой е И ги това? нарежеш. Домино? Да. Добре. После си ги нареждаме едно трак. Пъзъл. Баденко мязане си бил готвач някъде. Си работил. Тя да знаме. Тук там чувал. От баба, от дядо. Да. Баба, дядо. Динко разбира на това. Аз разбирам на това там говори. Ох. Това е по-близък кадър. А я виж светло тук. И аз снимай той. Я да видим Боба, аз разбирам пак на това. Дигай. Оба, пари. От кажи. Пари, Шерено. Пари, пари пускай. Пари, ама държа аз, съм си корнасла. Светло, я виж какво ще сложим към рибарцата, да ги подсилим. Това е котлетче. Сваляш му първо кокочето. Ти какво ще ви пуснем накрая бобеца? Не, няма да разваляме боба. Ще ги сложим и тук на скарата. Как прави? Как? Не разбирам. Така отгоре ще ги забиеш.